Здравейте, приятели! Казвам се Красимира Трифонова и в днешното видео ще говорим за това какво да правите, когато жена ви откаже. 90% от мъжете при получаване на отказ от жена, която са харесали, се стягат. Усещането за тялото е като едно сковаване и всъщност те замръзват и сякаш този отказ изцяло започва да ги контролира и не могат да продължат напред. Това е най-лошото нещо, което може да направите в една такава ситуация. Нещото, което ще ви даде повече опции за напред и нещото, което ще ви накара да излезете от това усещане за скованост и да започнете да контролирате емоцията е когато всъщност веднага след отказа вие се набележите две други жени, които харесвате и отидете да говорите с тях. Така че това ще ви накара да излезете във всеки един смисъл от тази ситуацията, и емоционален, и мисловен, и чисто физически. Когато предприемете това действие, вие веднага ще придобиете усещането на контрол, на доминантност, на по-високо самочувствие и увереност във вас като мъж. Така че това да бъдете скован и да оставите това чувство на отказа да ви завладее, наистина е най-лошото нещо, което може да правите в тази ситуация. Колкото и да е трудно, просто продължете напред, набележете си друга жена, която харесвате и отидете при нея. За по-добър резултат отидете при поне две такива жени. Ще видите, че това работи. Наистина, тези мъже, които имат голям успех сред жените, са тези, които са се научили във времето да се справят с отказите от жена и научавайки се на това нещо, придобиват повече опитност и съответно по-голямо самочувствие. Изграждат по-голямо самочувствие. Аз искам вие да сте едни от тях. Затова гледайте други подобни видеа. Последвайте ме на моята официална Facebook страница Красимира Трифонова Коуч. Там на Месенджер може да си запазите час за индивидуална онлайн консултация с мен. А за тези от вас, които все още са сами и искат да намерят подходящата партньорка, горещо препоръчвам моят онлайн курс, който създадох специално за вас. Него може да откриете на официалната ми Facebook страница krasимiratrifonova.com.